Хора, аз съм Реджмен БГ и тук с мен е Джани? едно, точно така. И сега ще подцъкаме малко Gravity. Сървърът, който ще цъкаме, се казва Block MC. Много интересно сървър, че има Lucky Blocks, има Gravity, има Block Party, има много неща. Quake, Splake и така. IP-то ще е в Значи, описанието. да, IP-то ще е в описанието. Не ми зарежда скина. Така, влизай в деветката. Вътре съм. Значи хора, готина игричката, скачаш, правиш се на нападаш от самолет все едно. Значи линк за канала към Джани ще е в описанието. Това е първият ми клип, искам да поговоря малко. И моя. И неговия първи клип. Значи, пичове, мислиме да се развиваме. Ако ви харесват клиповете, абонирайте се за нас. Може да пускаме често клипове. Надяваме се да станем доста хора, които да... А също в описанието ще има Twitch канала моя и на Redman BG. Аз стримвам доста често. Аз не. Да. Чакаме. Още няма никой, брат. Да лефнем от тук. Добре. Така. Също качеството е малко лошо. Снимаме с OBS. Ами за напред... Частици. Добре. За напред ще намерим някаква по-друга програма и ще снимаме. Примерно аз мога да снимам с Fraps. Аз може с Bandicam. В смисъл. Да, OBS има доста гадна графика. Но докато стримваме по-добре. Да. Що така? Също аз обработвам с Camtasia Studio. Ще Аз не има- обработвам. Ще се научиш. То и аз не мога да е горе-долу. Абе, ще го науча. Споко. Значи казвам се Спас. Другото момче, Джани, се казва Дани. Мен ще му има в информацията на канала ми. Той не е го Искаме да се... Да. Брах си писалта. Както и да е. Така. Хора, започваме след 10 секунди. Надявам се... Ще направим 2-3 игри, после ще направим някоя Skywars. Ще има... Ще цъкаме и други игри, като например аз ще цъкаме Евротрък. C ще цъкаме с Дани заедно. Може да цъкаме доста игрички. Аз ще снимам на... Може да снимам на GTA 5, CSGO също, American Truck Simulator имам също, Rocket League също и други не знам. И също Minecraft не е купена. Твоята е купена, моята ще я купа скоро. Фък. Гледай са хора. Тук съм про. Айде. Дани, ти падна ли бе? Не. Да, мина го. Мисля, мина ли? Да. Да. И аз ги минах. Това вулкано не е толкова трудно. Това... Ето само да ми заради чънковете. И от тук сега ще го минавам. Айде, айде. Малко Сега някой ще завърши. А ние се бава. Аз на първото можех още от първи път, ама... Да, гравитито... Мисля, не е толкова лесно, колкото изглежда. По-трудно е. Фък. ние сме нубове на Майнкрафт, така че... Така че може да е. Също може да снимаме на Survival. Да, Survival цъкаме в едно сървърче. Казва се BGMC. Доста яко сървърче, защото доста се развиват и... Абе, доста интересно е. Доста интересно е. Много помагат хората. Да, има много готини пичове, къде помагат за всичко. Буквално за всичко. Аз съм на 4-то, ти къде си? Аз съм на 5. На 5-то. На 5 това е лесно. Доколкото си... Той е 4-то. Аз съм на първо място, аз съм на второ място. То ме чакаше на финиша, човек. Те са такива. Това мината е много лесна.
Айде, ще го минахме го. Човек, петото кое е? Как се казва? Сега ще видим хора. Това с Значи- дърветата. Дървета. О, да, това е супер лесно, хора. Ето тук само. Айде, да носи пети, давай. Един мина пред мене. Дева, минаме. Видяхте ли, хора, за една секунда. Добре, ще се върнем след като направим второто. Като направим второто, не след като го направим. Завърших 6 дела. Така, Нищо, ние направо няма да скипваме направо ще. Поне аз няма да скипвам. Ти скипваш ли? не. Защото аз не помня как беше паузата. Не, аз ще го отрежа. Аз нямам. Ей, да. И нека да поговорим още малко. Значи... Да. Нещо. Значи, да. Значи, да. Аз съм да, а ти си... Да. И не знам за какво ще говоря. И хора, клиповете ще са ни към 10-15 минути най-много, защото доколкото си мисля, YouTube не може да качи повече клип от 15 минути, там нещо има някакво изискване, не знам. Така ще направим 2 игри и после ще снимаме, може би после, на Skywars. Или на нещо друго. Може и на Eggwars. Може Eggwars, да. По-добре Eggwars, после Skywars. Значи на Eggwars, пичове, доста сме задобряли. Eggwarskата цъкаме много яко и... Не знам, много ме кефи Eggwarskата. А също може да цъкаме с плек. Лек, мен не ме кефи. Ай, няма да свършим, бе. Пиши 70 секунди, свършихме това саби. Аз съм на второ място. Дева и аз. Аз можех да съм на трето, ама... Види Така, ли? цъкаме още в Единицата. единичката. Да. И така втората. Така, започваме с втората. Не, чакай. Аз ще почакам, защото... За кой да вотаме, бе? А? За кой да вотем? Да, петото. Добре. Малко тъп ми е Тетрис, ама нищо. Много е труден, гаден, грозен. Труден. Аз го минавам от първия път, човек. Аз някой път. Той е супер лесно, искаш да ти покажа как. Добре, хора, започваме с втората игра. 10, 5, 4, 3, 2, 1, найс. Започваме сега. Майн. Това е лесно. Това е супер лесно, това е от първия път преди го минах. Аз съм, а сега може да не съм първи път. Що пък не. Да. 3, 2, 1. Го. Да, това е лесно, да. Как може да се удара така тъпо? Аз съм вече на втория. То и аз съм, първия път много гадно се ударих. Това е под такова. Мен ми е лесно това. Да. Ето, до, минава. Сега сме на третото. Да, и аз съм на третото. Така, пичове. Това е лесно и това. Първия път би трябвало да го мина. Надявам се от първия път да го мина. Не, Да, аз от първия път го минах. аз не. Само някой да не ме мине, докато си джъмпвам тук. Дева, колко се забавих. Не трябваше така да се забавим. Това беше доста голям минус. Така. И сега съм на четвъртото. И аз доста се забавям. Обикалям си. Това не го знам. Това не сме го играли, Аз съм Джани. го играл това. Това ли? Да, лесно е. Само трябва да се фанеш в паужината. И е супер лесното. Да, бе. Да, бе, човек, аз го минах първия път. Трябва да има една спайдер лев и трябва да се фанеш в нея. Точно в средата трябва да скочиш. Това е лесно. И това е лесно. Сега петото. Отиваме към пето. То е супер лесното. Кое? Е супер лесното. Да. За едно блокче, човек. Ето, минава го най-накрая. Аз съм на четвърто място, той дано да е на пето. На пето съм. GG. GG, my friend, окей. На пето място. Това път беше по-добре от предишния. Предишния бяхме на шесто. Аз мисля това да ни е последната игра. Не, ще направим още едно, ако искаш.
Ами добре, значи ще направим и ще спираме. Да, още една и после ще се включим с сегларската. Да. Направо после ще качим клип. Аз мисля да качвам по един клип на ден. Може не И да аз е по така. два. Мисля, когато имам училище, може и да не качвам по един. Може просто и да не качвам. Аз ще качвам, защото училището... Мисля, може да качвам на 2 дена един клип да качвам, примерно. Защото сега ще е напрегнато. Аз ще се старая да качвам всеки ден, защото бата и без това не пиша нищо. Ама ти. Аз трябва тук да мисля за училища, за нови си, за не знам си какво. Супер. По-тегаво е тук. Аре бе, 19-18, аре по-бързо. Хората, бате. Аре, аз ще спра. Не, чакай, няма да спирам. Абе, направо 10 секунди няма смисъл да спираме. Се опитам да си направя интро. И аз ще си направя интро. Мисля, ще си направя и така. Сега съм сложил някаква тъпа снимка. Ако искате, може... В смисъл, може да си направим еднакво интро, само че да не пише различно имената. Да. Айде в... Ако искаш, дай да направим куек. Аре, един куек. В първото. Така. Куек е доста забавна игра. Добре. Първото, добре. Аз съм про. Оня ден играх за първи път, т.е. вчера, и бех на първо място. Браво, това беше готино. И правим един сплек и спираме. Това е... Мисля и после пускаме директно за сегларската. Ще пуснем 2 клипчета. Хора, няма какво друго да ви кажа. Мисъл, ако ви харесват, ако ни харесват и клипчетата, ще е готино да ни гледат. Всъщност, може и да снимам и с Valo Games как играем Egg Wars. Valo Games е доста печага и е доста добър в Egg Wars. Вчера човек, чупат ни яйцето, а аз бях целия Iron с Diamond Match. И кирка от 20 диаманта. Поудих ги всичките. Бяха 2 отбора и 2-та имаха яйца. Бяха 4 човека. Убих 4 човека. Това е добре. Ето, почваме. Аз бях единствения без яйце. Тук обаче гледайте в чата, защото не показва кой е убил, кой е Да убил. го убихме. Нещо много застоях. Сега ще ги гръмна. Чакаме човек. Не съм много добър, така че... Аз не съм от най-добрите. Ама цъкам нещо. Колко да има. Също ще правя гивъл. Как ме взе то? Аз с 100 абоната ще правя гивъл, може би на някаква игра. Да, и аз на... Мисля, че имам код към една игра, обаче не съм... И аз мисля да... Не знам коя игра да дам. Някоя игра ще дам. Аз ще раздавам код. Да, някоя от 5 евро, примерно. Надяваме се да стигнем 100 абоната. 100 абоната, дай Боже. След някоя година ще стигнем, човек. Ще ги стигнем, бе, няма да се предаваме. То как ме взе? Аз съм тук много нуб тази игра, аз не знам какво се случва. Аз гледай, че съм на предпоследно място. Аз съм на последно. Аз ще кемпя тук. Ако някой излезне. Но тук е много гадно за кемпене. Ти ме мина. Трябва. Човек, гледай колко време я гоня тази и не можах. И накрая се обръща и чупи главата, нали? Да. Нормално. Ета е джуджи, боб. Ето, бой или каква ли е? Я знам. Бобошко. Пък ме взе. Омага. Айде бе, не мога туца. На мен много бавно ми зарежда. Не знам. Човек, на последно място съм. Тя просто седи на едно място и чака ли бе? И двамата наведнъж ли? Не. Взеха ме. Фък нещо тая игра, докато снимам, винаги съм бил слаб. То и аз, само съм на второ място.
Вчера, ама все пак ми е втора Ето игра. му го върнах. Да знаете, че ми е втора игра. Първата ми беше на А, първия. как ме взеха? Ти ли ме взе? Да. Fuck you. Пак ме взеха. Човек, това е гадното, когато... Втори път! Fuck you! Да. Добре. Пак табнаха ме. Гейм. Сега ще ги взема. Вече тия са мои. Не трябва, поне на трето място да завърша. Поне трябва топ 3 да са на етапа, не я видях. Убих я. А, той уби. Убих го. Убих я. Не знам каква е тази жена ли е. Човек... Пазим го. 11, 15, 19 човек трябва да взема. Още съставането и... Трябва да ги взимаме такива. Които ме дразнат. Дани, това ти ли си, бе, брат? Не. Опа, заиги. Браво. За За 3 кила. За един кил. Ще да съм на... И да, хора. И така, хора, мисля сега да спра. И после ще се видим в Егларската. И чао. Абонирайте Чао. се, харесайте и да. Да.